Друга тема, прословутата визита в Съединените американски щати. Употребявам такъв език, защото знаете какви политически скандали назряха от това, че премиера Денков заедно с делегация от министри заминава за Съединените американски щати. Опозицията възрази, употреби определението като екскурзия, поиска повече подробности, такива обаче не бяха дадени. Заяви се от премиера Денков, че повече ще научим всички ние, след като приключи визитата с надлежен отчет и за разходите и за срещите. В крайна сметка Денков не замина. Заминаха обаче министрите на енергетиката, финансите и икономиката. А вчера излезе информация в някои медии, прощавайте, че делегацията ни в Съединените американски щати подготвя междуправителственото споразумение за седмия блок на АЕЦ Козлодуй. Затова поканихме енергийният експерт Иван Хиновски, за да видим пък каква е информацията, с която вие разполагате, господин Хиновски, и дали наистина тази визита ще е ключова, съобразно казано, за изграждането на седми блок на АЕЦ Козлодуй. Здравейте, добре дошли. Здравей, благодаря. Тази визита е важна, защото тя всъщност поставя между правителствената основа на един сигурен ядрен проект. Ангажирането на двете правителства дава ново качествено ниво на гаранциите за изпълнение на този проект. Тоест, той не е корпоративен проект между две фирми и между две организации. Става дума вече взаимоотношение между двете правителства. Това е важното ниво на този проект. Какво обаче очаквате от тази визита конкретно? Нещо конкретно чакаме ли? Като се завърнат енергийния, икономическия и финансовия министри, дали ще има оповестена голяма новина наистина за старт на изграждането на седми блок на АЕЦ Козлодуй? Защото тук излезе информация, че се очаква да бъде изграден този блок с технологията AP1000 на Westinghouse. Да, това е ясно. Това е ясно отдавна, че тя беше избрана от българското правителство. Само малко спорно беше избрана без търг и без съревнования между отделни фирми производители, но факт, има такава практика и се използва, прилага се. Това споразумение трябва да гарантира финансовата рамка, финансовите гаранции за финансирането на проекта. Тоест, не само колко ще струва, ами източниците на финансиране, подкрепата на американското правителство за един такъв проект, който автоматически се отразява върху цената на капитала. Тоест, има ли такова споразумение, цената на лихвите пада. Това е практика в целия свят. Затова ние очакваме да се получи информация какви са компонентите на кредита за този проект, какъв ще бъде, дали ще бъде Ексим Банк. Аз лично очаквам, че част от кредита ще бъде от американската Ексим Банк. Ще има в рамките на тези 70% външно финансиране, като министър заяви на нашата конференция, 40% той очаква да бъде българското финансиране. Ще излезне, за нас важно, това всичко са така наречените подготвителни фази за проекта. Важната информация ще излезне, когато се обявят резултатите от технико-икономическото проучване, т.е. от този FEED фаза, който представлява фронт инженеринг и проектиране, което ще излезе април месец. Тогава ще стане ясно горе-долу за цената на проекта. Ще стане ясно дали този проект ще бъде изгоден за нас. Това е много важно. Тая цена е ключова, за да разберем, ще продължаваме ли напред този проект и ще кажем, той е много скъп за нашите уста. Добре, да влезем в още повече конкретика, разбира се, до там, докъдето и вие можете да говорите от гледна точка на информацията, с която боравите. От една страна, това споразумение ще ни даде финансовите ресурси. Тук споменахте и кредитите от банкова институция, т.е. ние ще разберем какви са условията, които ще ни дадат, нали така? Да, ще получим информация, кои са източниците, т.е. структурата на това финансиране. Няма да разберем какви са лихвите, които ще се получат в рамките на преговорите за структурирането на този проект. Лихвите излизат, когато започне конкретна разговор с една банка, с втора, с трета. Какво друго, освен условията, по които ще трябва да изтеглим кредит? Ангажираността на двете страни с този проект. Тоест, двете страни застават. Това е много важно, защото по този начин се гарантира изпълнимостта на проекта. Тоест, той вече има така наречената държавна защита, нека да го нарече, от двете страни. Добре. Друго нещо пропускаме ли в това споразумение, което е ключово за изграждането на седми блок на АЕЦ Козлодуй? Вероятно ще стане дума и за фирмите, които ще се обсъждат, кои фирми ще изпълняват
доставките и строителството. Защото за разлика от един европейски проект, например, тук нещата по този проект не са вертикално интегрирани. Имам предвид, фирмата доставчик на оборудване, един играч в проекта, другият голям играч е така начин EPC контрактор или изпълнител на доставки, проектиране и строителство. Това ще бъде трета фирма, значи българската страна е един играч, другата страна е Westinghouse, доставчик на технологията, а третата страна, която е много важна за България, която тя може би ще бъде критична за крайната цена на проекти на електроенергията, е така нареченият EPC, инженеринг, доставки и строителство. Какво ще зависи от българския парламент? Или вече нищо не зависи от българския парламент и всичко е в ръцете на Министерския съвет, на изпълнителната власт? По отношение на изграждането на седми блок. Вижте, значи, с нашата страна се срещат толкова абсурди, че вече, какво ви кажа, ние се уморихме да говорим. Този проект поначало е една сбъркана конституционна форма на изпълнение на такъв проект. Този проект е в прерогативите на изпълнителната власт, според Конституцията на България и според Закона за енергетика. Така. Но той се прехвърли част от тези отговорности, поради страх от поемане на отговорност, върху парламентарната комисия, след което е за мен най-голямо чудо върху парламента и върху Конституционния съд. Видите ли, ние получихме едно разглеждане на този проект, доколко е законен, от Конституционния съд и ние се очудихме, че той беше сезиран въобще по този проект, който каза, че да, проектът е организиран по правилата. Така, и като теглим чертата сега към днешна дата, да не се окаже, че има една приказка за лудо да сме ходили до Съединените американски щати в един момент и този проект пак да не се осъществи. Вижте, основната идея на ръководството на министерството, а и министъра го спомена на нашата конференция, че той прави всичко за този проект да стане необратим. Тоест, ангажиментите с това междуправителствено споразумение да станат такива, че двете страни да осигурят всички условия той да се случи. Тоест, от страна на държавата да няма препятствие. Но вижте, съвсем отделен е въпроса, кой ще се случи с инженерната фаза. Ние в момента сме в една фаза, ние я наричаме геополитическата фаза. Тоест, ние избираме... Много сме далеч от реализацията. Предстоите първа избор не сте избрали технологията, колко ще ни струва, как ще бъде реализиран, кои ще строят, какво ще правим от работилото ядрено гориво. Много важен въпрос. И редица нещата първо ще се уточняват технически, но те рефлектират върху цената. Тогава ние ще разбереме, когато имаме вече прединвестиционно проучване, ние ще разберем колко ще ни струва този проект. И тогава изпълнителната власт трябва да вземе решение. Поема ли по този път на изграждането на един такъв модерен, но може би скъп проект, да, а може и евтин. Аз не казвам нищо, защото нямаме никой представа за цените. Те първо ще стане ясно този проект, дали ще бъде реализуван. Има една голяма неизвестна лицензирането на този проект. Всички прескачат тази фаза като нещо много лесно, автоматически ставащо. Но това е така. Това е една американска технология, която, повтарям, все още няма лиценз в Европейския съюз. Това беше една от причините Великобритания, която е най-близка до американски технологии, да се откаже и да избере френска технология. Дано ние успееме в последствие да го лицензираме. Затова се иска огромен експертен капацитет. Този капацитет България го няма. Това е другия риск, с който изрично трябва да подчертавам. Необходим ли ни е седми блок на АЕЦ Козлодуй? Извън политическите разговори, извън политическите сблъсъци, знаем цялата сага с АЕЦ Белене, пък референдума, който преди много години имаше за АЕЦ Белене и за АЕЦ Козлодуй за седми блок. Какво се случва към днешна дата? Имаме ли нужда ни от този реактор, от този блок? Вижте, категорично да. Прощавайте. Разглеждайки процесите в перспектива. Ние 2038 и 40-та година, а може и по-рано, да изгубим всички въглищни централи поради неконкурентност, способност. Не поради това, че те не работят добре и че нямат добър менеджмент. Просто
високото ръста на цените, на квотите, оскъпява тази енергия много. И тъй като ние се намираме в условията един свободен европейски пазар на електроенергия, ние можем да внасяме евтина енергия вятърна от Германия или от Румъния, евтина от Гърция вече газова, защото газа спадна и гърците станаха конкурентно способни. Те бият нашите въглищни централи по конкурентна способност и въглищните централи стоят, те не произвеждат електроенергия, но могат. Всичко това към 2038 година се очертава един процес на загуба на всички базови мощности в България, което ще бъде апокалиптично. Ние не можем да нямаме местно производство, което да покрива основните потребления, болници, социални домове, училища и така. Тоест, според вас това на практика е единствения алтернативен източник, който ние в един момент енергия ще имаме. Единственият алтернативен източник на сигурна енергия във всички възможни атмосферни условия, виелици, сняг, дъждове и така нататък, мъгли. Благодаря ви, господин Хиновски. Когато се завърне така делегацията от Съединените американски щати, ще видим дали всъщност това наистина била ключовата тема и какво ще ни разкажат за този проект, колко ще струва. Надявам се да излизат поетапно повече детайли, за да можем пък след това да влезем в разговор доколко е рентабилна цялата тази идея, която да се осъществи и да се изгради седми блок на АЕЦ Козлодуй. Благодаря ви много още веднъж за отделеното време тук в предаването. Сега, уважаеми зрители, поглеждаме